Хей, слушайте! Плесио БГ имат чуден онлайн саппорт. Онлайн какво? Защо да се мъчиш с другите по телефона, като можеш директно да попиташ онлайн експертите на Плесио? Пишеш ли готово? Веднага! Бум! Логично! Сега вижте тези смартфони. 5-инчовия Sony X8 само за 399 лева и 6-инчовия Sony X8 Ultra за 599 лева. Бум! Бум! Логично! Технологично! Плесио БГ!